7 фоторепортери от Варна ще представят след по-малко от час в Градската художествена галерия във Варна пред своя публика съвместна изложба с репортажни фотографии. Двама от тези 7 наши колеги вече са тук в студиото и бързам да ви ги представя. Те успяхме да ги убедим да ни гостуват минути преди откриването и така тук при мен вече са двамата ни колеги, които аз познавам отдавна. Любомир Бенковски, Бенджи, фоторепортер, и Красимир Делчев. Здравейте, колеги! Здравейте! Ами, след минути ще отидете в Градската художествена галерия, ще се изправите пред експозицията. Защо? От тук, ако трябва да кажем от ефира на БНТ, трябва да дойдат варненци и да видят тази изложба. С какво ще ги заинтригува тя? Ами, тази изложба всъщност се прави за първи път. Фоторепортерите във Варна за първи път се обединяват, за да направят съвместна изложба. Наша е идеята, но с изключителната подкрепа на община Варна, които ни подпомогнаха финансово, и с подкрепата на художествената галерия, които ни предоставяха изложбената площ. 7 фоторепортера участват с по 4 работи, общо 28 фотографии. Всеки сам предложи с какво да участва или имаше някой, който ги избираше? Не, всеки сам направи своя избор от това, което е правил през последните години и го предложи. Събрахме снимките, изложбата бе направена и е хубаво, че се състоя, тъй като тия 7 колеги всъщност, може би това е историята на Варна. Те денонощно работят и винаги снимат всичко, което се случва във Варна, и това е един невероятен архив, който дано някой ден някой се сети да го вземе. Репортажна фотография, така казах аз, това е изложбата. Всъщност репортажна фотография, това жанр ли е в фотографията вече отделен? Можем ли да говорим за такова нещо? Да, разбира се, че е отделен жанр, и то много отдавна, още когато е открита фотографията. Разликата между репортажната фотография и другите видове фотография е, че при репортажа нещата не могат да бъдат нагласявани, или поне не бива да бъдат нагласявани. Нещата са динамични, които се случват, и тук майсторството на фоторепортера е да улови най-важното от събитието в такава композиционна и техническа цялост, да изпълни снимката, че тя да създава усещане за една завършена картина. Това, което наблюдаваме, със сигурност сега не можем да кажем коя от фотографието на кого не, напротив, аз ги знам всички. Но ще поканим за това пък варненци да дойдат и да видят отблизо тези 4. Понеже казахте, че всъщност репортажната фотография е така особен и отделен жанр. Как вие, когато попаднете на събитие, усещате, че кадъра е този и че се е получил? Кога го разбирате? Ами, самия опит от дългите години работа, които все пак почти денонощно сме зад камерата, и усещаш кога се направил хубавия кадър. Понякога става бързо, понякога трябва доста да работиш, докато снимаш. Има много скучни събития, трябва да се свършиш работа и да покажеш най-интересното от това събитие. И затова е доста различно и не се знае точно в кой момент, но самата рутина вече се дава крайния резултат. Правили ли сте компромиси, когато трябва да отразите някакво събитие? Имате поръчка от, да речем, от вашия главен редактор, че трябва да бъде отразено. Там не се случва нищо, обаче така или иначе трябва да се върнете с кадър. Казвали ли сте, не, това не си заслужаваше? Имало ли е такъв случай? Спомняте ли си? Няма такъв случай, тъй като и аз не се спомням винаги да имаме събитие, което да не е отразено. Да. Даже много често, колеги сме, знаете, няма новини, трудно е да запълним емисиите, но тръгваме и намираме сами събитията. Аз искам да кажа нещо друго. Идеята за тази изложба е да покаже каква е разликата между едни професионални фоторепортери и техните снимки и произволно взети пишещи журналисти, които снимат с телефоните си, защото тенденцията в последните години, за съжаление, е да се уволняват цели фотоотдели от медиите. Пишещите журналисти са принуждавани да снимат с телефоните си или с каквото имат под ръка,
и в крайна сметка наблюдаваме едни снимки, които нямат нищо общо с качествена фотожурналистика в медиите. Това, разбира се, е в минус за самите медии, защото зрителите не са тъпи. Те виждат коя е хубавата снимка и я търсят. Ако ми позволите един бърз пример, мога да ви дам от последните дни на авиошоуто, което беше в събота. Аз направих един доста ефектен кадър на два разминаващи се хеликоптера, които снимката така създава впечатление, че едва ли не ще се сблъскат. Разбира се, тя беше веднага качена в емисията на Булфото. Ние работим за медиите. И знаете ли какво се случи? Нито една медия ни я забеляза тая снимка. Аз си направих един експеримент. Вечерта я публикувах във Фейсбук и само вечерта и до другата сутрин тя събра над 200 лайка и не знам си колко броя споделяния. Едва тогава един сайт се усети и я пусна с заглавие "Вижте най-уникалната снимка от авиошоуто", малко след дъжд качулка. Това е нормално, защото повечето фоторедактори... И тогава в тази конкурентна среда, какво е вашата задача, става още по-сериозна? Доста е сложно, тъй като колкото да се трудим и да работиме и да пускаме най-хубавите кадри, когато стигна до даден сайт, не говорим за агенциите, които работим, но сайтове, които вземат от нас, фоторедакторите им даже сигурно апарат не са хващали. И те почват да изберат снимка, която е първата, тъй като е най-бързо да покажат просто нещо. Просто да реагират на ситуацията. Да покажат, че нещо се е случило в дадения момент, а хубавите кадри наистина остават незабелязани. Сигурно и ние всички имаме стотици и хиляди кадри, които се стоят на компютрите ни в архива ни и нямаме как да ги покажем. Как да бъдат показани. Добре, тогава как да се действа? Любопитна съм наистина, защото това е ситуация, която и от тук нататък ще се случва със сигурност. Аз съм оптимист. Аз смятам, че това е едно временно положение, защото виждаме, както и примера, който дадох, че зрителите търсят качествената фотожурналистика и когато ние намират, те я намират в социалните медии, което ние намират при нормалните медии. Така че един вид самите медии режат клона, на който седят и те в един момент ще се усетят, че не можеш да уволняваш цели фотоотдели с професионални, качествени фотожурналисти и да ги заменяш с хора, които трябва да вършат това по съвместителство. Със сигурност една снимка, да речем от едно бойно поле, може да замени един репортаж и да стигне до много повече хора със сигурност. Дали го осъзнават това точно тези редактори, за които става дума? Че една снимка може да промени и да влезе, как да кажа? Една снимка може да промени живота на хиляди, на милиони хора. Дори, да, зависи как е показана, по какъв начин, дали по принцип фотожурналистиката там всичко е истинско. Както каза Бенджи, там ако се намесиш, вече снимката не е снимка. И затова и ние избягваме и да се намесваме в събития. Винаги гледаме да сме по-отстрани, но телефончета винаги пречат. Да. Дигнате ръчичка с телефончета, снимат отпред и ние в един момент увисваме. Добре, да се върнем сега отново на изложбата. Нека да кажем всъщност кой с какво се представя от тези 7 имена. Вие двамата как подбрахте собствените си фотографии? Това са тия, които вървят в момента, са мои снимки. Кадри на Краси. Серията съм е кръстал портрети от улицата. Тия хора всеки ден ги виждаме по улицата. Всеки ден са около нас. След години сигурно няма и да ги има и никой няма да се спомня за тях. Просто те са част от Варна. Те винаги са около нас, но минаваме, подминаваме и не ме обръщаме внимание. И точно зато и аз се спрях на тая серия. Бенджи? Аз съм подбрал 4 репортажни кадра от 4 различни събития. Един културен кадър от балет, от наводнението в Аспарухово, една драматична снимка, една весела закачка от спортно събитие Сумо и другата ми снимка, която беше, че я забравих вече. Добре. Ето това е твой кадър ли е? Да, това е мой кадър, да. Това е от наводнението в Аспарухово. Аз живея в Аспарухово и да, и самолетът, ето този кадър е мой. Потопяването на самолета на
бившия първи Тодор Живков, който се превърна в подводна атракция. Да. Това е сумито. Това е сумистите. Добре, нещо много любопитно и всъщност много важно спомена Краси, че това е един архив, който трябва да бъде опазен и да остане в историята на нашия град. Мислите ли, ако друг не се заеме, защо да не се заемете самите вие с това? Ами ние така или иначе не архива си го пазаме. Всеки ден. Той трябва да бъде обединен ли, как съхранен? Не, в един ден някоя институция трябва да реши, тъй като това е архив от 20-25 години не работим във Варна. И това е всеки Божи ден, ние снимаме нещо, което се случва в града. Ами добре. И никой не се дава сметка, че това е нещо безценно. Да, така е. Ами каним варненци, само след 30 минути ще стане откриването на изложбата. 28 фотографии, които са направени от наши измина колеги. Много наистина хора, които са отдълго в професията, които са майстори. Така че заповядайте, ние всички ще бъдем там. Аз ви благодаря. Отиваме в Купом да открием изложбата. Така се разделяме, уважаеми зрители. Довиждане.